Добър вечер на всички. Така ме чувате добре, нали? Да не се провали в това начинание. Когато бях поканен за това събитие да разкажа за някой свой провал, викам аз страхотно, ето как ме оценяват. Нали, като стане дума за провал, веднага за мен ще се сетят. И като се замислих, мечето има защо. Мечето, всъщност това си съвсем резонно. И ми отне няколко дни да измисля точно за кой от всичките си провали, кой е по-цветисти, да ви разкажа днес. Тони поде темата за докторантурите и аз така ще остана на тази вълна, защото самият аз в момента съм докторант. Но се оказа, че пътя към това да стана докторант не е толкова лесен, което аз така добре подцених. И през 2012 година тогава трябваше да държа своя приемен изпит като докторант в Софийския университет. И аз обаче така малко бях подценил, така да се каже, конспекта и бях решил, че какво пък толкова ще хвана да науча там за две нощи каквото има. Аз така ли че съм свикнал да уча посреднощите. Както професор Витанов каза, най-добре е, нали, това се, научната дейност се прави в малката часове на нощта. И то, за нещастие, случката се случи точно на моят имен ден. 6 декември 2012 година, 15 дни преди края на света, както беше насрочено и тогава 21 декември 2012 света трябваше да свърши. Еми, провали се и това. Но, както и да е, тогава, нали, беше насрочен моят кандидат докторантски изпит и аз се явих един кандидат за едно място. И тогава, обаче, нали, аз написах там въпросите, които ми бяха дали. Сега няма да влизам в подробности какви бяха те, макар че ги помня до ден днешен, но когато ме привикаха вече на устното изпитване и доцент Голев, който тогава все още беше ръководител катедра, ме погледна така строго и каза ми: Николчо, той така се обръщаше към мен, каза ми: няма да те допуснем до устен изпит. Аз помислих, че това е някаква шега. Човека си му се шегува с мен, сега имен ден имам, що да не се шегува. Аз си казвам: добре, да започнем, има такъв един щастлив, нали, от живота, радостен. И той: Николчо, сериозен съм, за разлика от тебе. Нали. И вика: не си написал добре въпросите, не може. Нали, този път ще те скъсаме. И аз съм: хубаво, добре. И викам: добре, ма какво сбърках? Нали, така леко вече плахо, усещайки, че нещата май са сериозни. Човека сякаш не се базика с мен. И той ми обясни, разбира се, там какво бях забъркал. Честно казвам, до ден днешен си спомням. И 6 месеца по-късно, когато беше вече, нали, имах право за втори път да се явя, тъй като докторантското място в Софийския университет в катедра астрономия все още не беше заето, имаше и в право да се явя на допълнителния прием. Тогава вече, нали, си бях, нали, направил въпросите много по прецизно и той и ми писаха шестица. Но станах първият човек в историята на катедрата, поне тази, която е помнят и моите най-възрастни колеги, който някога се е провалял на такъв изпит. Аз съм просто единственият такъв човек, някога, нали, живял, може би не съвсем за цялата история на катедрата, но поне за последните там 40-50 години, за които имаме живи хора, които помнят. Да, аз съм единственият такъв образ, който това го е правил. Не, така че може да се каже, че аз съм като цяло най-провалилия се докторант в нашата катедра. Няма друг такъв като мен. И преди мен, и след мен, всички до един са влизали от първия път. Да. Така че, нали, винаги когато гледате там някакви репортажи, свързани с олимпиадите, нали, на които ходим, печелим медали, всъщност децата печелят, аз само им помагам, нали, да знаете, че всъщност пред камерата в момента говори, че сте просто един, нали, добре провалил се български астроном, който не е успял да влезе, нали, дори без никаква конкуренция, защото аз бях сам. Нали, аз без конкуренция успях да се издъня. Да. Разбира се, после влязох, както казах, но докторантурата си така ли иначе все още не съм я завършил. Така че да видим дали и в това няма да се проваля. И така, впрочем, какво все пак ми донесе, нали, този провал? Защо беше важно това за мен? И толкова ли съм нещастен? Честно казвам, бях нещастен точно два дни.
След което осъзнах, че това всъщност е една много добра възможност. Ами като си бе втори път, ами да си бъда научил още по-добре нещата. Този път действително да покажа, че нали, на комисията, която ме изпитва, че вероятно заслужавам да бъда част от катедрата. И вследствие на това, четейки за нали, кандидат докторантски си изпит, намерих доста неща, които се оказа, че е много хубаво да ги разказвам на учениците, които се готвим за олимпиади. И честно казано, от 2012 до 2013 в действителност нашето представяне и на Софийската школа, говоря на национално ниво, и на нашия отбор на международно, действително скочи драстично. Човек, ако видя статистиката за металите, действително си имаше така един рязък скок. Тоест това нещо, като че ли донесе така доста позитиви за мен като преподавател и за учениците, за които се занимавам аз. В момента аз де-факто ги готвя точно така, както се подготвях за кандидат докторантският ми изпит. За втория такъв. И така, това е така един провал, за който иска да ви разкажа. Впрочем, причината аз изобщо да съм тук и да съм в България и да се занимавам с ученици е друг един мой провал. Вече около, останаха 12 години назад, когато бях ученик, си мечтаях как ще отида да седам в Масачузетския технологичен институт, после разбира се, че отида да работя в НАСА, ще е един велик астроном и така нататък. Това изглежда толкова очевидно за мен. Да, де обаче, края на 12-ти класа ми не отидох в MIT, не ме приеха. И се наложи да започна да уча в Софийския университет, което се оказа доста позитивно, защото пък точно на същата година, в която започнах да уча там, реших да започна провеждането на тази школа, с която занимавам и до момента, от която нали, вече така излязоха доста български таланти. Така че ето този провал мой нали, донесе ето това всичкото, за което нали, слушате в момента, когато става дума за българските олимпийци по физика и по астрономия. Така че провалът всъщност не е нещо толкова лошо. Може би на момент изглежда ужасно, но така в една по-дългосрочна времева перспектива нали, дава на човека така възможността да осъзнае какво пък нали, може да надгради над себе си. Така че когато бях попитан как гледам на един провал, аз говорих точно така. Това е просто една възможност нали, човек да израсне, човек да подобри това, което прави. И бих искал да завърша точно с една такава мисъл, която много уважавам, че само този, който не се е провалил, той не е научил нищо нали, от живота. И така, не се страхувайте да се проваляте. Това може да бъде забавно. И така, благодаря ви.